Така, всяка сутрин продължава с темата, свързана с златните момичета в Израел, сълзи, страдания и организационни грешки. Каква е истината? Този въпрос ще търсим неговия отговор заедно с продуцента на сутрешния блок Екатерина Анева, а в студиото при нас е Нешка Робева. Отиваме към едно заглавие от вестника Меридиан Матч, което казва: народът откри фронт срещу Илияна Раева. Подготвят гръбначна операция на Цвети. Няма тежки мозъчни увреждания, а ансамбълът... медикаментозна кома. Точно така. А ансамбълът спечели бронз. Дадоха медал и за Цветелина Стоянова. С това започваме, госпожо Робева. Все пак това са и акценти от пресата. Какво мислите вие и всъщност какво се случва? Чухте ли се, първо да ви попитам, чухте ли се след вчерашния успех на момичетата? Макар и бронз, това е успех предвид ситуацията. Аз бях в непрекъсната връзка с тях и по принцип, тъй като не ходим на състезание, поддържаме винаги връзка какво става. Първо искам да кажа, че аз не мога да съдя и така като видях как е обявено предаването, нито да соча виновници. Единствено мога да споделям моя опит и да казвам каква е разликата. Но имайте предвид, че самата гимнастика в момента е много различна. Правилата така обърнаха гимнастиката в желанието си тя да стане безспорен спорт, т.е. да има възможност за сравнение. И който е гледал гимнастика, е обърнал внимание на това, че едни и същи елементи, да кажем пируети, скокове, равновесие, се изпълняват във всичките съчетания от една и съща гимнастичка. Така че при тези... Те си ги подбират. Но каква е разликата? Значи ние преди това сменяхме за всяко световно или европейско съчетанията. Нали? Това изискваше много повече усилия, много повече труд. Много по-дълги тренировки, защото при нас не може да се каже, че има тежки натоварвания. Това не е маратон, нали? Това не е вдигане на тежести. При нас се иска много търпение. Обаче психика... Здрава психика, точно да. така. Психиката и натоварва ли търпение. се? Сега, спортът е за това. Големия спорт. В големия спорт влизат хора, които искат да се борят, искат да участват в една борба, искат да побеждават. Съответно, предполага се, че те имат по-различна, по-устойчива психика. И вече има най-различни методи за укрепване на психиката. Значи, тук вече можем да говорим за някои различия, тъй като всеки човек е абсолютно различен от другия. Никой не може да каже: ето, аз имам двама абсолютно еднакви по психика състезатели. И за това, като треньор, първо аз много дълго работех с момичетата. Работех от сутрин до вечер с тях. Например, с Лили Игнатова съм работила 10 години, с Илияна, и то от малки. Лили беше на 11 годишна. С Илияна 8 години. И ежедневно съм проследявала техните състояния. А как се създава отборната психика? Това е много важно. Как отбора действа като едно? Това исках да кажа, че така някои правят определени подмятания. Видите ли, в художествената гимнастика е така отборно, а пък при нас е по друг начин. Отбор е отбор. Аз, например, бях индивидуална състезателка. Един път съм участвала в ансамбъла, защото нямаше как на фестивал. Вярвайте, че повече никога не пожелах да участвам в ансамбъл, защото обезумявах от ужас само при мисълта, че аз мога да допусна грешка и да проваля отбора. Така че психиката на състезателките в ансамбъла е доста по-натоварена, тъй като индивидуално отговаря само за себе си. Но това не е вярно, че видите ли вътре момичетата, поне аз знам как съм ги възпитавала. Всеки може да сгреши. Вие говорите за вашите златни момичета. За всички. Аз така мисля, нека да ви върна към казуса с Цветелина Стоянова, защото това е, за съжаление, актуалното към момента. Какво се случи там? Като че ли нейният срив започна след Испания, когато тя направи 2 грешки
Не съм вътре в нещата, специално за ансамбъла. наблюдение. Нали, не зная, аз научих 2 дни преди да заминат какво е станало. И самата бях много изплашена, изумена, защото Цвети още не беше посегнала на себе си, но тя отказа да замине. Така че всякакви спекулации в това отношение трябва да бъдат прекратени. Тя отказала да замине. Тя отказа, да, и съответно аз мога само да предполагам какво е станало. Кажете вашата версия, наистина е важно да я чуем. Значи, предполагам, че първо Цвети, то се вижда, нали, едно интелигентно и много чувствително дете, с една изострена чувствителност. Целият този медиен шум, който се вдига покрай едно участие, покрай това, че се възлагат големи надежди за медали, за Олимпиада, за това нацията да се радва, по всяка вероятност се претоварила нейната психика. И когато тя е допуснала грешка веднага след София в Испания, ужаса, Кой нали? обвинявате за това? Кой е виновен за това тези момичета да станат в центъра на медийния шум? Защото ние като медии не можем да сме виновни. Ние правим това, което ни се дава като възможност. Вижте, това е различен подход. Например, когато аз бях треньор, месеца преди световното, изолирах момичетата и не разрешавах никакъв контакт с медии. Например, кой проваляше Лили Игнатова? Всеки един журналист, понеже Лили беше любимка на публиката, както преди нея аз. Нали? И всеки идва и ти казва, сега ти ще станеш, хайде най-после. Лили обезумяваше, както и аз обезумявах. Но друг има пък различно виждане. Така че сегашното ръководство на федерацията. Вижте, преди това също момичетата винаги са били на показ. Сега можете ли да спрете медии? Преди това аз можех да ги спра. Повярвайте ми, медиите могат да бъдат спрени, когато се ограничи достъпа, а ние бяхме допускани включително в тренировъчната зала. В тренировъчната зала, в един етап от подготовката, никой не може да спре и то е добре. Това се популяризира спорта. Разбирате ли? Друг е въпросът, че трябва да усети лекар. Те нямат лекар на отбор. Това искам да кажа. За мен е много важен пропуск това, че една голяма част от националните отбори, ако не всички, нямат щатен лекар, който да е непрекъснато с децата, да проследява тяхното състояние, с спортистите. Да, говорим за общо практикуващ лекар, не за психиатър в случая. Вижте, един лекар по-може да хване такова състояние, отколкото един треньор или един психолог. Значи, предполага се, че спортистът има здрава психика. Предполага се, че това може да е предстартово състояние. Защото съдя по себе си и за себе си ще говоря. Аз не можех да спя месец преди състезанията и търсих начин да си помогна. Правих консултации с психолози, и понякога ми даваха такива безумни съвети, че аз започнах сама да търся. По-късно това, което бях открила за себе си, се опитвах да прилагам. Обаче това, което се случи с Цвети инцидента, вие казахте, момичето си беше болно. Кой ги разболява тези момичета и защо? Аз не съм казала, момичето си беше болно. Така се появи в медиите. Моля ви, какво значи болно? Не, тук говорим за различни неща. Това, че е била разстроена, може би просто неправилна интерпретация в случая. Това, че е била разстроена, но наистина искам да ви попитам за Цвети нещо интересно. Тя, без да влизам в детайли, разбира се, защото това е много лично, тя има доста тежка житейска съдба. Въпреки всичко, тя е преодоляла трудностите и става шампион. Какво наистина, къде е грешката, кой е допуснал това момиче да се срине до там, че да си сложи край на живота, да направи опит? Все пак говорим за едно силно момиче, наистина с тежка съдба. Вие ми задавате въпроси, на които не мога да отговоря. Разсъждавала сте по тези въпроси, такива анализи могат да правят хора, които се занимават с психиката на един човек. И за мен това не са наистина спортните психолози, това са хора опитни, хора, които са наблюдавали много такива случаи, хора, които могат да открият нещо, което за нас остава скрито. Тоест тук имаме един пропуск, но чий е този пропуск? Кажете ми. Казвате, няма лекар, няма опитни хора, които да следят. Чий е този пропуск? Ама чакайте, в момента спорта какво е? Вие не виждате ли, че върви на автопилот?
Бяха разбити и разтурени лаборатории, беше разбит научният център, бяха обезкръвени от към екипи отборите. Другото, което е, вие казвате, може да се спре достъпа, а Фейсбук можете ли да спрете? Децата са непрекъснато във Фейсбук. Това нагнетява допълнително. Сега, ако аз бях, хич не ме интересува кой какво ще каже. Правилата са такива. Всички телефони в чантата, завършва състезанието, тогава си ползвайте телефоните. И могат във всичко да ме обвиняват, но вчера специално ми се мерна така по телевизията един голям отбор футболен. Треньорът разрешил да се видят със съпругите си. Ами да, това са правилата на спорта. Да ги запазим от всичко, което нагнетява допълнително напрежение. Защото очакването на хората, които сега са големите критикари, нали, нагнетява едно допълнително напрежение в спортиста. И не само в Цвети. И човек с по-лабилна психика, никой не знае как ще реагира. Момичетата плачеха преди състезанието, след състезанието. Това наистина може да изиграе лоша шега за напред на тези момичета. Ама, вижте, всички сме плакали преди състезание или след състезание. Не, тук говорим за едно съвсем различно психологическо състояние, предвид на това, че Цвети е в болница, те са в Израел и трябва да излязат и перфектно да изиграят своето съчетание. Кажете ми от тук нататък какво трябва да се промени. Децата трябваше да играят, защото ако не играят, това значи да ги затворим, да влязат във Фейсбук и да слушат всички обвинения и цялата мърсотия, която се лее там от многознайковци, наистина от нереализирани хора, от озлобени хора. Това е много страшно. Оказва се, че нашия народ и то една голяма част от тях са над средно ниво. Да. Озлобени. За какво става въпрос? Защо трябва всичко това да се вихри преди едно? Правилно, че играх. И издържах. И издържаха, да. Това е много добре, но аз не случайно така съм формулирала темата. Кой е виновен? Федерацията, треньорите или обществото? Това е една... Значи, първо живеем в едно време, в което депресиите са масово явление. И то сред много малките. 21 век, да, така е. Сред много малки деца. Съвсем скоро четох. Ако вашето дете на 7-8 години започне да ви говори, че иска да се самоубие, това е признак, че някъде не се справя. 7-8 годишни деца. Разбирате ли? Така ние още от първи клас ги поставяме в конкурентна среда. Така, и още нещо бих искал да кажа. Аз не мога да се справя с родителите. В залата, в която работя, настоявам децата да не преминават през състезание на 8 годишна възраст. За това ще се боря и съм категорична. Състезанието не е за толкова малки деца. Или могат да имат различни изяви, но не състезание. Вярвайте, тези родители, в момента, в който имало е случай, казвам, това дете не може да продължи тук, защото травмира отбора, защото е капризна, защото вие имате изисквания, на които ние не можем да отговорим, можете да намерите друг клуб. Знаете ли какво става? Заливат агенцията с анонимни писма и ни побъркват от проверки. Така че родителите до голяма степен, те трябва да се осъзнаят тези хора. Понякога ги питам. Как обаче ще отговорите на критиките, госпожо Робева? Извинявай, само искам да... Моето дете защо няма медали? Няма тази трудност. Защо не прави това? И аз ги питам, на колко години е детето ви? На 8. Викам, какво искате от това дете? Оставете го да играе. Вижте, факт е, че ние като родители носиме своята вина и натоварваме децата си с очаквания, които са много по-големи от техните възможности. Но все пак Митко иска да зададе един много интересен и важен въпрос. Да, опитвам се. Въпрос е тази критика, която сега в момента върви към отбора, към федерацията. Това нещо можеше ли да бъде избегнато? И в този ред на мисли, ако се върнем 25 години назад, това нещо можеше ли да се случи? Защото вие направихте един паралел какво е било преди и какво е сега. Значи към отбора не бива да има никакви обвинения. Аз мятам, че и ръководството на отбора, ръководството на федерацията, в което и аз присъствам, ще направят изводи от това, което става. Значи, разликата е тази. Аз съм правила така. Конкуренция, защото в основата на спорта е конкуренцията.
Ние сме започвали с 18 момичета, за да останат 6 накрая. Правила съм така, че те непрекъснато се състезават. Трябва ли да има смяна на ръководството на федерацията? Момент, искам само това Трябва ли някой да понесе вината? Това са различни виждания. Ма не, вижте, тук говорим за различни виждания, но тук говорим за едно момиче, което се бори за живота си. Ина Ананиева каза, че последните няколко дни е спала при нея, когато е разбрала, че иска да се откаже. Тя е ходила да говори с Илияна Раева. Не трябваше ли тези две жени, които са имали пряк контакт с това момиче, поне да й подсигурят някакво лекарско наблюдение, виждайки нейното състояние? Тук не може да говорим, че няма вина. Те могат да осъзнаят какво е състоянието й. Те трябва да са психиатри. Виждали, че има проблем, знаят нейната лична съдба. Ма чакайте, вие имате ли представа? Участвали ли сте на световни первенства или на европейски? Не. Но дори да сте участвали на най-малкото състезание, знаете какво е предстартовото състояние. Ама това, което чухме от кръстник Ангел Ангелов, който е треньора по бокс, каза, че вината най-вероятно е в федерацията и в треньорите. А в кого е вината за стотиците боксьори, които остават малоумни за цял живот и треньорите им разрешават да ги блъскат и обществото се радва? Вижте, това е различен спорт. Това е спорт. И всеки спорт изправя психиката пред тежки изпитания. И за това е спорт, защото закалява психиката. Категорично мога да споря за това какви са методите да закаляваме психиката. Но съм категорична, че един треньор, ако не се е занимавал изрично с това, не може да разграничи едно предстартово състояние, което понякога е ужасяващо. Знаете ли, че това е пореден опит за самоубийство на Цвети? Откъде могат да знам, извинете, и дали треньорите са знаели, че тя е правила опити? Това откъде знаете? Дали е споделено? Да. И ако някой е знаел, че тя е правила опит за самоубийство, извинете, това е най-напред задължение на семейството. На този, който е до нея. Да, вие знаете, че там тя е без майка, проблемен баща, други семейни проблеми. Проблемен баща в какъв смисъл? Доколкото аз имам информация, нейният баща има проблеми здравословни. Казах ви, умишлено не искам да влизам в подробности. Ако те са от психическо естество, още повече близките й трябваше да се загрижат за детето. Тя не е и детето, тя е на 21 година. Но все пак признайте, че и федерацията не може в този момент да дигне ръце и да каже, ние направихме каквото можахме. Защото там има още 6 момичета, които... 100 на 100, ако търсим, ще намерим виновни. Пак искам да кажа, ако посочите, ето този е виновен, с какво ще променим нещата? Първо, нещата генерално в спорта трябва да се променят. Как? Аз ви казах. От смяна на ръководството? Не е смяна на ръководството, смяна на обгрижването, на начина, по който се работи. Другото, което е, има си професионален спорт. Това, което тези деца правят, е професионален спорт. Те са избрали с всичките рискове на една професия тази. И щом като закона им дава право над 18 годишна възраст да практикуват тази професия, вие знаете, когато гръмна тази фабрика, там загинаха млади хора. Да, обаче не дадохте отговор на въпроса. Нещо ще се промени и след този инцидент. Казвате, 100% ще търсиме кои са виновни, но те трябва да бъдат дадени на прокуратурата и на съда, ако наистина има вина. Чакайте. Имаме ли 5 минути? 5 нямаме, но имаме... Вече нямаме никакви. Добре, тогава... Обяснете го накратко, хайде. Не, искам това да кажа, че лекарски грешки стават. Стават, така. Така. А защо знам повече от другите? Защото жената, която ме отгледа, беше психиатър. И знаете ли как загина? Тя и нейните колеги я лекуваха от депресия, а се оказа, че е било инсулт. Не съм потърсила на никого отговорност. Каква отговорност искате? Да разкръстим тия хора, които нямат хал-хабер понятие от това заболяване? Защото аз съм убедена, че при Цвети е заболяване. Ето, казвате заболяване. Чакайте. Аз съм убедена.
Но аз знам доста повече от тях, поради това, че съм живяла с доктор-психиатър. Тя ме е отглеждала, знам твърде много в тази област. мисля, че Те откъде могат да знаят? Това не е тяхната работа. А вие казвала ли сте им? Давала сте им съвети? Не, аз не знам, аз не познавам детето, аз съм извън спорта, извинявайте. Ясно, да. Значи тук говорим за различни стандарти, Ако говорим бях за... видяла последното, което видях, което чух фактически от треньора, казах на Илияна, веднага при психиатър, това не е за психолог. Но те тръгваха и това, което Илияна ми каза, щом се върна, веднага ще я заведа. Ето обаче точно това време от една седмица се оказа фатално. Тя не може да знае. Ако това е психическо заболяване, никой не може да го знае. Аз мисля, че така можем да сложим финал Добре, на този разговор. аз само с една дума искам да попитам, ще бъде ли туширано това недоволство, което идва така от по-голяма част от хората? Не влизам във Фейсбук, не влизам в интернет, искам да съхраня себе си. Не знам какво се лее там. Нали? Но че от всяко положение ние ще разговаряме, ще търсим причината, нали? Ще се опитаме да променим нещата. След това съм 100% убедена, че ще бъде направено всичко за Цвети. Какво? Дай Боже и Бог дай Боже да има дни и да може да се възстанови. Благодаря ви за този разговор. Да, факт е, че трябва да се търсят въпроси, трябва да се търсят отговори и трябва кардинална промяна в спорта в България. Трябва в професионалния спорт, а и в другия спорт. Другия го няма. Просто няма политика в спорта. Да. Това е, за съжаление, тъжни изводи, но няма да има оставки и явно отговорността отново ще се размие. Всяка сутрин продължава след малко.